Незабравимо приключение. На дядо внучето хукнало с кучето да пасе магарето и козичката Марето. Отминали селото и внучето смелото в полето завело ги сред жито и плевели. Магарето с Марето пасли тревица и пивали прясна студена водица. Когато от близкото изворче край полето, изплашена яребица литнала в небето. Хукнала Марето, след нея магарето, излаяло кучето, изпищяло внучето. Сърчицата им биели силно в петите, а на дядо думите кантели на внучето в ушите. Опасности има много навред. Затова, дете, запомни моя съвет. Преди да направиш нещо, мисли. Самичък никога, никъде не ходи.